Добро утро, уважаеми колеги. Моля, режим на регистрация. Прекратете регистрацията. Регистрирани 195. Има кворум. Откривам заседанието. Уважаеми колеги, представям Ви програма за работата на Народното събрание за 20 и 21 април 2023 година. Първа точка – прекратяване пълномощията на народен представител. Подадена оставка от народния представител Лена Бориславова. Точка 2. Проект на решение за избиране на Временна комисия за изработване на проект на правилник за организацията и дейността на Народното събрание. Вносител Десислава Атанасова. Точка 3. Проект на решение за обявяване на 21 април 2023 година за най-работен ден на Народното събрание на Република България. Вносители Мустафа Карадайъ и група народни представители. Моля, режим на гласуване. Посочете резултата. Гласували 209, за 204, против 5, въздържали се няма. Дневният ред е приет. Преди да пристъпим към разглеждането на точка 1, ще Ви прочета справка и едно съобщение. На основание член 90, алинея 1 от Правилника за организация и дейността на Народното събрание представям справка за органите и членове на органите, чийто мандат е изтекъл, за които Народното събрание следва да проведе избори съгласно действащото законодателство. Избор на комисия за разкриване на документите и за обявяване на принадлежност на български граждани към Държавна сигурност и разузнавателните служби на Българската народна армия – 9 члена, включително председател, заместник-председател и секретар. Избор на председател и членове – 4 на Комисия за защита на личните данни по предложение на Министерския съвет. Избор на главен инспектор в Инспектората към Висшия съдебен съвет. Избор на инспектори – 10 в Инспектората към Висшия съдебен съвет. Избор на член на Надзорния съвет на Агенция за публични предприятия и контрол. Избор на управител на Българската народна банка. Избор на подуправител на Българската народна банка, ръководител на управление банково по предложение на управителя на БНБ. Избор на подуправител на Българската народна банка, ръководител управление емисионно по предложение на управителя на БНБ. Избор на управител на Националния осигурителен институт. Избор на 2 съдии в Конституционния съд. Избор на Фискалния съвет – 5 членове, включително председател. Избор на председател на Сметната палата по негово предложение – 2 заместник-председатели и 2 членове. Избор на председател на Комисията за публичен надзор над регистрираните одитори и по негово предложение – 4 членове на комисията. Избор на 5 членове на Комисията за защита от дискриминация, включително председател и заместник-председател. Избор на председател на Комисията за финансов надзор. Избор на 11 членове на Висшия съдебен съвет. Справка за членове на органите, чийто мандат е предсрочно прекратен, за които Народното събрание следва да проведе избори съгласно действащото законодателство. Избор на член на Националното бюро за контрол на специалните разузнавателни средства и на заместник-председател на членовете на бюрото. Избор на председател на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество. Избор на председател на Комисията за енергийно и водно регулиране. Избор на управител на Националната здравноосигурителна каса. Справка за органите и членове на органите, чийто мандат изтича през настоящата сесия, за които Народното събрание следва да проведе избори съгласно действащото законодателство. Избор на 2 членове на Комисията за енергийно и водно регулиране – 1 в областта на енергетиката и 1 в областта на водоснабдяването и канализацията. Избор на Комисия за защита на конкуренцията – 7 членове, в това число председател, заместник-председател и 5 членове. Справка за неконституирани органи, за които Народното събрание следва да проведе избори съгласно действащото законодателство. Избор на председател и 6 членове на Националния съвет за българите, живеещи извън Република България. И едно съобщение. Служебният министър на отбраната на Република България в изпълнение на член 18 от Закона за преминаването през и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и на чужди въоръжени сили уведомява Народното събрание, че със своя заповед е разрешил преминаването през и пребиваването на територията на Република България на съюзнически сили и средства. В изпълнение на план за подготовка на въоръжените сили на Република България през 2023 година в период 24 и 28 април ще се проведе съвместна летателна тренировка „Тракийска звезда 23“, в която ще участват сили и средства от Военновъздушните сили на Република Гърция. Тренировката не е свързана с провеждането на военни операции, подготвителни действия за водене на предстоящи военни операции, както и с извършване на дейности за предотвратяване на военни действия, водени от други, на друга държава или организация, въоръжени сили. Уведомлението е постъпило на 19 април тази година.
Преминаваме към точка първа от дневния ред: прекратяване пълномощията на народен представител. Постъпило заявление от Лена Бориславова, народен представител, избран от 24-ти многомандатен изборен район град София, с което на основание чл. 72, ал. 1, т. 1 от Конституцията подава оставка като народен представител, избран в мандат на 49-ото Народно събрание, и моли да бъдат прекратени пълномощията като народен представител. Представям и служебен проект на решение за прекратяване пълномощия на народен представител. Народното събрание на основание чл. 72, ал. 1, т. 1 и ал. 2 от Конституцията на Република България РЕШИ: прекратява пълномощията на Лена Здравкова Бориславова като народен представител от 24-ти изборен район град София. Откривам разисквания по проекта на решение. Има ли изказвания? Не виждам. Закривам разискванията и преминаваме към гласуване. Моля, режим на гласуване. Преустановете на гласуването. Посочете резултата. Гласували 221, за 181, против 40, въздържали се няма. Предложението е прието. Решението е прието. Да благодарим на госпожа Бориславова. Преминаваме към точка втора. Проект на решение за избиране на Временна комисия за изработване на проект на правилник за организацията и дейността на Народното събрание. Заповядайте, госпожо Атанасова, да представите проекта на решение. Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми народни представители, представям Ви Проект на решение за избиране на Временна комисия за изработване на проект на правилник за организацията и дейността на Народното събрание. Народното събрание на основание чл. 73 и чл. 86, ал. 1 от Конституцията на Република България и чл. 37 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание РЕШИ: 1. Създава Временна комисия за изработване на проект на правилник за организацията и дейността на Народното събрание в състав от 12 народни представители, избрани на паритетен принцип по двама от всяка парламентарна група. 2. Правилникът за организацията и дейността на Народното събрание става Проект на правилник за организацията и дейността на 49-ото Народно събрание. Срокът за писмени предложения от народните представители за изменения и/или допълнения в проекта е до 24 април 2023 г. включително. Комисията разглежда и обсъжда предложенията, изготвя и внася съответен доклад. 3. Избира ръководство и състав на Временната комисия, както следва: председател и членове. 4. Комисията се избира за срок до окончателно приемане на правилник за организацията и дейността на Народното събрание. Това е проектът на решение. Номинацията от парламентарната група на ГЕРБ-СДС е за господин Радомир Чолаков и господин Христо Гаджев на паритетен принцип, като предлагаме господин Радомир Чолаков за председател на комисията. Благодаря. Благодаря, госпожо Атанасова. Откривам разискванията по проекта на решение. Има ли изказвания? Не виждам. Закривам разискванията. Режим на гласуване за проекта на решение. Посочете резултата. Гласували 220, за 220. Решението е прието. За предложение от „Продължаваме Промяната“ – „Демократична България“. Благодаря Ви, господин Председател. От парламентарната група на „Продължаваме Промяната“ – „Демократична България“ предлагаме за членове на комисията господин Никола Минчев и госпожа Людмила Илиева. Благодаря Ви. Благодаря Ви, господин Атанасов. От групата на ВЪЗРАЖДАНЕ. Уважаеми господин Председател, нашето предложение е за адвокат Петър Петров и адвокат Цвета Рангелова. Благодаря Ви. От групата на „Движение за права и свободи“. Уважаеми господин Председател, от парламентарната група на ДПС предлагаме за членове на Комисията по правилника господин Хамид Хамид и Йордан Цонев.
Благодаря Ви, господин Цонев. От „БСП за България“. Уважаеми господин Председател, от името на парламентарната група на коалиция „БСП за България“ предлагаме госпожа Мая Димитрова и Иван Иванов. Благодаря, господин Ченчев. От „Има такъв народ“. Уважаеми господин Председател, от името на „Има такъв народ“ предлагаме за членове на Комисията госпожа Павела Митова и господин Гроздан Караджов. Благодаря Ви. Благодаря Ви. Откривам разискванията по направените предложения. Не виждам изказвания. Закривам разискванията. Преминаваме към гласуване на председател и състав. Има едно предложение за председател, така че подлагам анблок гласуването на председател и членове на Комисията, която трябва да свърши своята работа до следващата сряда, като срокът на предложенията е до 24 април. Моля, режим на гласуване. Преустановете гласуването. Гласували 224, за 224. Решението е прието. Следващата точка е Проект на решение за обявяване на 21 април за неработен ден на Народното събрание. С носител Мустафа Карадайъ и група народни представители. Господин Цонев, заповядайте да представите проекта. Благодаря Ви, господин Председател. Вчера председателя на парламентарната група на „Движение за права и свободи“ обоснова това искане за Народното събрание в петък, 21 април, да не заседава във връзка с мюсюлманския празник Рамазан Байрам. Религиозните празници, както християнските, така и мюсюлманските, са неработни дни за членовете на съответните вероизповедания, като християнските са и за цялата страна. На това основание предлагаме това решение за утрешния ден, като аз ще си позволя да направя и една редакционна поправка, която ще Ви я дам в писмен вид. Решението да бъде, текста на решението да има следния вид: решение във връзка с работата на Народното събрание. Народното събрание на основание член 74 и член 86, алинея 1 от Конституцията на Република България РЕШИ: Народното събрание не провежда пленарно заседание на 21 април 2023 година. Заповядайте. Благодаря Ви. Благодаря Ви, господин Цонев. Откривам разисквания по проекта на решение. Госпожо Рангелова, заповядайте. Благодаря Ви, господин Председател. Колеги от парламентарната група на ДПС, вчера, когато гласувахме дали да бъде отменена полагащата ни се по Правилник великденска ваканция, мисля, че Вие гласувахте за, което е в противоречие с веднага направеното след това от Вашия председател проект на решение. Така или иначе, ако бяхте гласували по друг начин, евентуално и с друго мнозинство, утрешният ден щеше да бъде почивен и за Вас. Моето изказване е по-скоро предложение за излизане от, според мен, ситуация, в която нито Правилника, нито Кодекса на труда, който е посочил ясно и недвусмислено кои са официалните празници, обявени за неработни в Република България, не позволява, според мен, да се вземе законосъобразно такова решение във вида, в който го направихте. Правилникът и към момента в редакцията си на чл. 134, алинея 3 дава възможност на всеки народен представител, когато той счита за уважителна причина неявяването си в работен ден на парламентарно заседание, да подаде съответното заявление във вид на молба до председателя на Народното събрание. И аз смятам, че няма пречка да бъде приета за уважителна причина за мюсюлманите, които честват този религиозен празник. Ето защо считам, че Правилникът дава такава възможност, без да бъде обявяван за неработен ден утрешния ден за всички народни представители. Благодаря. Благодаря, госпожо Рангелова. Ако ми позволите, следното отношение. В своето изказване господин Цонев направи предложение редакционно, което
се съобразява с Конституцията. Неговото редакционно предложение беше Народното събрание не провежда пленарно заседание на 21 април във връзка с текста, второто изречение на член 74 от Конституцията. Народното събрание само определя времето, през което не заседава. Тоест проектът на решение е предложен не да бъде обявен за неработен ден, а за ден, в който Народното събрание не заседава. В тази връзка откривам разискванията. Има ли други изказвания или реплика по направеното? За изказване господин Костадинов, заповядайте. Господин Председател, понеже господин Цонев наистина коректно направи поправката в предложението, аз ще го удължа малко това нещо, което беше направено от него, да кажа, че според член 13 алинея 4 от Конституцията на Републиката религията не се използва за политически цели. И тъй като ако сега се вземе едно такова решение, макар и с редактирания вариант, всички ще знаем защо така се е получило, създаваме прецедент. Защото в нашия парламент, освен източноправославни и мюсюлмани, има и представители на други религиозни деноминации. Имаме католици. Аз поне съм сигурен за двама, един от тях е в нашата парламентарна група. Има протестанти, има евреи, поне за един знам със сигурност, може да има и други. Това е вече в крайна сметка въпрос на лично самоопределение. И ако примерно всеки един от тях реши на базата на това да поиска следващия случай за негов празник, примерно за Пасха за евреите или за католическия Великден, който беше една седмица преди православния, няма да има основание, на което ние да гласуваме против. Единствената официална държавна институция в България, която дава възможност на представители на други вероизповедания да почиват на своите религиозни празници, е армията, в която, когато мюсюлманите празнуват своите празници, те имат право да ползват 3 почивни дни допълнително. Но нито в Кодекса на труда, нито в която и да било друга официална държавна, в който и да било друг официален държавен документ и институция е записано, че се ползват такива допълнителни привилегии. Решението, което беше предложено от Цвета Рангелова, е изключително удачно в този случай. То на практика ни освобождава от възможността да гласуваме каквото и да било сега в този момент, защото Правилникът на Народното събрание е бил написан изключително мъдро и дава възможности в този конкретен случай, който прецени, че има уважителна причина. И аз не смятам, че някой, и най-малкото пък смятам, че председателят на Народното събрание не би уважил едно подобно заявление. Всеки един вярващ човек трябва да бъде уважаван и ние от ВЪЗРАЖДАНЕ уважаваме нашите сънародници мюсюлмани и знаем и смятаме, че те имат право да почиват в тези дни, разбира се, както почивахме и ние по Великден, но това може да стане по този начин. Още повече, че по този начин всъщност няма да нарушим собствената си воля от вчера, с която на практика решихме да не почиваме в великденските празници и в дните след Великден. Да не забравяме и следното нещо, в групата на ДПС в крайна сметка не всички са мюсюлмани. Така че тези, които от тях изповядват мюсюлманската религия, могат и имат правото и ние ще подкрепим това тяхно право и ще го уважим да почиват, но останалите от тях могат да продължат да работят. Нали? В крайна сметка това беше идеята да се съберем миналата седмица в сряда. Нали? Това беше идеята да отменим великденската си ваканция. Тоест сега в конкретния случай влизаме в едно тежко противоречие. Дребно, но все пак съществено. Така че аз лично ви призовавам да не подкрепите това предложение, защото то е излишно. Правилникът на Народното събрание действително дава тази възможност в момента и смятам, че председателят на Народното събрание ще уважи това право на нашите сънародници мюсюлмани, които са в тази зала, да отбележат и да почитат своя празник заедно с своите близки. Нещо, което смятам, че всеки един от нас би следвало да уважава. Благодаря. Благодаря ви. Реплика? Не виждам. Други изказвания? Заповядайте. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Аз не виждам нищо политическо в това решение, както твърди представител на ВЪЗРАЖДАНЕ, а напротив, България винаги се е стремяла и била еталон за етническа толерантност. И с това решение мисля, че българският парламент ще докаже, че наистина сме еталон за етническа толерантност, защото вярно, че има и мюсюлмани, и християни, и евреи, и католици, но като общност, мюсюлманската общност е твърде голяма в България, е нормално и съвсем редно и съвсем човешко
е да вземе това решение и с нищо не противоречи на Конституцията. Благодаря ви. Има ли реплика? Не виждам. Други изказвания? Не виждам. Закривам разискванията. Преминаваме към гласуване на направеното редакционно предложение от господин Цонев. Ще го изчета. Решение във връзка с работата на Народното събрание. Народното събрание на основание член 74 и член 86, алинея 1 от Конституцията на Република България реши: Народното събрание не провежда пленарно заседание на 21 април 2023 година. Моля, режим на гласуване. Посочете резултата. Гласували 220, за 159, против 41, въздържали се 20. Предложението е прието. От името на парламентарна група господин Цонев. Благодаря ви, господин Председател. Във връзка с това току-що прието решение, утре няма да има пленарно заседание. Аз искам от името на парламентарната група да поздравим с настъпващия утре празник Рамазан Байрам българските мюсюлмани, а и всички мюсюлмани, български граждани, които живеят по света. Уважаеми колеги, нашите братя и сестри мюсюлмани утре празнуват своя голям празник Рамазан Байрам. Ние в Движението за права и свободи изповядваме философията, че различието е богатство. Всеки трябва да отстоява своята идентичност, ако е необходимо да му помагаме да прави това, но в заедност да градим общото ни бъдеще на тази древна и свещена земя, която е наша обща родина. Разбирателството и толерантността между представителите на различните религиозни общности в България са повод за гордост и единство на нацията, доказано неведнъж в нашата нелека историческа съдба. Затова от името на християните в ДПС, но и не само в ДПС, искам да поздравя всички мюсюлмани в страната, както казах, и извън страната, български граждани мюсюлмани. Както Великденския пост, така и свещения месец на спасението ни учат на смирение, покаяние и милосърдие. Нека отворим сърцата си за състрадание, за прошка и подкрепа и дните ни да бъдат изпълнени с разум и отговорност пред бъдещите поколения. Силата на заедността ни дава вярата и надеждата, че можем да се справим с всички трудности и изпитания и като хора, и като държава. Честит празник, скъпи брати и сестри мюсюлмани! Бъдете живи и здрави, вие и вашите семейства, всички хора, които обичате, и бъдете все така патриоти в родината, в която живеем, в която сме се родили. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Цонев. Господин Костадинов, от името на парламентарна група. Господин Председател, увлечени в леко теологични разговори, забравихме, че днес всъщност ние най-вече би следвало да отбелязваме годишнината от Априлското въстание. И точно поради тази причина ние от ВЪЗРАЖДАНЕ искаме да напомним няколко много простички неща, които би трябвало всеки един от нас да знае. Всеки един от нас тук в момента в тази зала дължи живота си на няколко хиляди безумно храбри и жертвоготовни българи, които в далечната вече 1876 г. предпочетоха 1000 пъти по-добре да умрат като свободни хора, отколкото да живеят като роби. Истината е, че в годините ние постепенно сме превърнали отбелязването на Априлското въстание в една до голяма степен формалност, която обраства с едни много казионни, почти досадни процедури, в които едни лица, облечени в временна власт и временни правомощия, четат декларации, изявления, които са им написани от някой друг, разбира се, не влизат в подробности, не осъзнават за какво точно става въпрос. През 1876 г. Априлското въстание увлича, според най-оптимистичните оценки, максимум 10 000 човека. 10 000 българи, които излизат на една обречена жертвоготовна борба. Между другото, много обречена, защото всъщност Априлското въстание избухва на 20 април преждевременно, заради предателство. Хората, които са излезли на бунта, са знаели, че те отиват на обречен бунт. Но въпреки всичко са го направили. Направили са го с идеята, че повече не искат и няма как да търпят. Благодарение на тяхната саможертва обаче,
благодарение на това, което се случва в онези кървави дни в края на април и началото на май, защото всъщност Априлското въстание продължава 10 дни, благодарение на това се задейства цяла поредица от исторически събития, в резултат на които ни имат нас, съвременните българи. Нашият народ съществува заради това, че 10 000 българи в онези кървави дни на април и май 1876 г. предпочетоха да умрат като свободни хора, а не да живеят като роби. Ако ги сметнем съобразно общия брой на българския народ към онзи момент, който е 5 милиона души, можем да видим, че процентът е нищожен. Даже не можем да говорим за проценти в този случай, вече би трябвало да говорим за промили. Но благодарение на тези хора съществува България. Ако обаче върнем лентата още по-назад, само няколко месеца преди това, ще видим, че тези 10 000 човека в крайна сметка излязаха на бунт заради една още по-жертвоготовна, дори самоубийствена акция от страна на не повече от 20 души, които в навечерието на Коледа 1875 г., на бъдни вечери на Коледа, се събират в една изоставена воденица край Гюргево и решават да вдигнат въстание в България. Това е така нареченият Георгиевски комитет. Решават да вдигнат въстание в една държава, т.е. не в една държава, в една страна, все още неосвободена, в която само месеци преди това е било потушено неуспешното Старозагорско въстание. Решават да вдигнат въстание без да разполагат с организация, защото БРЦК, най-голямата революционна организация на България, вече се е разпуснала. Има пълно униние и пълно разочарование и пълна липса на надежда сред българските революционери тогава. Точно тогава 20-на млади мъже на средна възраст 25 години вземат решение, че ще вдигнат бунт. Точно тогава, когато положението изглежда най-отчаяно, когато изглежда най-безнадежно. Благодарение на тези безразсъдни от гледна точка на съвременното общество, в което живеем, благодарение на тези отчаяно влюбени в родината си българи, избухва Априлското въстание. И след него се задейства цялата верига от събития, които довеждат до освобождението на България на 3 март 1878 г. В този смисъл 20 април е денят на пробуждането на българския народ, денят на жертвоготовността на българския народ, денят, в който ние доказахме, че не сме рота народ, денят, в който ние доказахме, че имаме право да живеем и да бъдем свободни. Защото истината е, че ако погледнем картата на Земята, ще видим, че има 200 държави, обаче има около 6000 народа. Не всеки един от народите, които са на света, имат своя собствена държава. И в Европа е пълно с такива народи, които нямат своя собствена държава. Ние приемаме свободата си като даденост. Приемаме като нещо, което имаме извечно и което винаги ще имаме. Въобще не е така. България 2 пъти досега е губила историческите си битки и е загубила своята държавност, но е възкръсвала. Днес ние не трябва да забравяме, че ако отечеството ни е построено на костите на хора, които са жертвали живота си, за да ни има нас, хора, които са умряли, за да живее България, дали ще има България за бъдеще, зависи от нас, съвременните българи. От нас в момента, слава богу, не се иска да умираме за родината. Иска се да отделяме от свободното си време. Иска се да бъдем честни и почтени в обществения живот, да спазваме своите обещания и да казваме това, което мислим, да правим това, което казваме. Защото истината е, че България ще бъде такава, каквато я построим ние. Истината е, че на 20 април ние даваме почет на хора, които са гиганти и пред които се прекланяме, но ако искаме един ден България да бъде по-силна, по-голяма, по-велика, такава каквато са я виждали нашите възрожденци, ние трябва да правим това, което са правили те. Не да умираме за България, да живеем за България, за да живее България. Благодаря ви, господин Костадинов. С това, колеги, изчерпахме дневния ред. Следващото заседание ще бъде на 26.04. в сряда от 9 часа. До тогава Комисията по изработване на правилника следва да свърши своята работа, за да може да формираме постоянните комисии и да започне същинската работа на Народното събрание. Закривам заседанието.